Здравейте, ученици! Днес, в часът по родинознание, ще ви запозная с една много интересна тема. Но преди това ще ви кажа една гатанка. Слушайте внимателно, за да можете да ми отговорите правилно. Малко кътче, слънчево и мило, където минаха детските ми дни. Там са къщите, където съм играл. Там са хората, които обичам. Кой е отговорът, деца? Родното село, точно така. А знаете ли какво е родно селище? Родното селище е мястото, където човек е роден и израснал. То е мястото, където той остава първите си следи, където се намират неговите най-ранни спомени. А кое е вашето родно селище? Град Видин? Село Винарово ли е твоето? Къде се намира то? Близо до град Видин. Добре. Колко типа селища познавате и по какво се различават? Спомняте ли си какво учихме в миналия час по родинознание? Правилно, деца. Два типа са селищата – села и градове. А по какво се различават? Точно така. Селата са по-малки и предимно застроени с къщи с дворове, а хората, които живеят там, имат градини и отглеждат животни. Във вашето село хората отглеждат ли животни и градини? Така ли? Много хубаво. А градовете с какво се различават от селата? Точно така. Градовете са по-големи, с високи сгради, широки улици и много превозни средства. Правилно, деца. А спомняте ли си от миналия урок какво означава минало време? Да, точно така. Всяко селище е имало история. В миналото то е изглеждало по един начин, а сега изглежда по друг. По зададените ми от вас отговори, разбирам, че сте внимавали в предишния ни час. Затова съм ви подготвила пъзел изненада. Пъзелът се казва "Познай какво е". Погледнете, моля, към интерактивната дъска, на която е зареден пъзела. Всеки от вас ще има възможността да участва в решаването му. След като решите пъзела, ще откриете една много красива забележителност. Ето, вече сме готови. Какво е изобразено на пъзела, ученици? Точно така, това е замъкът Баба Вида. А знаете ли в кой град се намира? Правилен отговор. Намира се в град Видин. Някой може ли да ми разкаже нещо повече за замъка? Да, той е най-главната забележителност в нашия град. А знаете ли какво означава думата забележителност? Забележителност е място или сграда, която представлява интерес за посетители. Забележителностите са важна част от културното и природното наследство на всяка страна, град или селище. А знаете ли колко са видовете забележителност? Забележителностите биват два вида: природни и културни забележителности. Природните забележителности са паркове, градини, като нашата градска градина. Културните забележителности са църкви, музеи, театъри, замъци, като нашия Баба Вида. Сега ще ви помоля да отворите вашите учебници
на страница 14 и да разгледате задача номер 1. Има показана, т.е. картинки, на кои от тях са показани обществени сгради, на кои забележителности. Знаете ли? Познавате ли някоя от тези забележителности? Първата снимка изобразява какво? На първата картинка е изобразен Народният театър Иван Вазов в София. Някой ще ми каже ли какво е изобразено на втората картинка? Да, това е Свети Александър Невски, катедрален храм в София. Следващата картинка е Националната библиотека Свети Кирил и Методий в София. Картина номер 4 е Античният театър в Пловдив. Картина номер 5 – Белоградчишките скали в град Белоградчик. Някой ходил ли е там, деца? О, много хубаво! И хареса ли ти там? Добре. Мисля, че следващата картинка всеки един от вас може да каже коя е. Това е нашият замък Баба Вида в град Видин. На следващата картинка е изобразен стадион Васил Левски в София. Картина номер 8 е Морската градина във Варна и картина номер 9 е Централната железопътна гара в Бургас. Деца, можете ли да ми кажете какво означава обществена сграда? Обществена сграда. Хората, живеещи в селище или град, ползват обществените сгради, когато имат нужда от помощ, когато се срещат с други хора, когато учат, спортуват или се забавляват. Тоест, обществените сгради се ползват от всички хора. Кои обществени сгради в родното селище познавате? Някой може ли да ми отговори? Правилно, училище. Ние се намираме в момента в обществена сграда. Друго? Кметство. Точно така. Библиотека. Правилно. А знаете ли кои са забележителностите в нашия град? Освен замъкът Баба Вида, имаме театър, имаме културен център Жълпаскин, имаме кръстата казарма. Правилно, точно така, деца. За да разграничите двете понятия, съм подготвила една игра. Нарича се забележителност или обществена сграда. Всеки един от вас ще има възможността да участва в подреждането на тази игра. Трябва да подредите кои от тези прозорчета в ваше ляво са забележителност и кои е обществена сграда. Хайде да видим. Кои са забележителности? Крепост Царевец, Белоградчишки скали, пещера Венеца, паметник Шипка, замъкът Баба Вида, Божиите очи. Точно така, това са забележителностите. Обществените сгради кои са? Националната библиотека, музей Конака, точно така, сградата на Народното събрание, театъра Владимир Тръндафилов, храм Свети Димитър Солунски и културния център Жълпаскин. Браво, деца, много добре се справихте. Преминаваме към задача номер 4 в учебника. Проверете, вярно ли са поставени знаците на обществените сгради, като знаеш, че отстрани имате изображението на сградата и нейното наименование. Така, сега започваме. Болницата се намира в горния десен ъгъл. Правилно ли? Да, правилно е. Полицията е в долен ляв ъгъл. Правилно? Да, точно така, правилно е.
Театърът е на пресечката на булевард Трети март и улица Черно море. Това, деца, правилно ли е? Да, не е правилно. Училището е на улица Черно море. И това е грешно. Паркът се намира срещу площад Свобода. Паркът е долу с зелени дръвчета. Това е правилен отговор, намира се срещу площада. И паметникът е вдясно от училището. Намира ли се вдясно от училището паметникът? Намира се. Добре. Преминаваме към задача номер 5 в учебника и същевременно и учебната тетрадка. Прочитам ви условието на задачата. Представи си, че си телевизионен репортер и трябва да разкажеш на зрителите от други градове и села за твоето селище. Опиши какви обществени сгради и забележителности има в него. Събери снимки, използвай книги, вестници, изписания и рисунки. Материалите за твоя разказ подреди в учебната тетрадка. Разхождайки се в Крайдуновски град Видин, имате уникалната възможност да се насладите на красотите. В рамките на един ден можете да посетите уникални места. Места като Баба Вида, Кръстата казарма и не на последно място църквата Свети Димитър, джамията и синагогата Жълпаскин, които правят Видин малкият Йерусалим. Малкият Йерусалим, защото в близост един до друг се намират храмовете на 3 религии. Задача номер 1 в учебната тетрадка е изобразено едно автобусче, на прозорците на чието трябва да залепите или нарисувате онова, което туристите трябва задължително да видят в нашия град. А на редовете отдолу напишете кратка информация. Моля за самостоятелна работа 5 минутки. Продължаваме с задача номер 2 в учебната тетрадка. Всеки турист желае да отнесе със себе си спомен от мястото, което е посетил. Нарисувай проект за сувенир или магнитче. Вие имате за задача да нарисувате някоя забележителност или обществена сграда, най-известна от нашия град, с което магнитче ще подарите на вашето другарче, което е дошло от друг град. Имате още 5 минутки за работа и след това продължаваме. Ученици, днес научихме какво е забележителност и какво е обществена сграда. Поговорихме си за красотите на нашия град. Ако дойде приятелче от друг град, къде ще го разведете? Много съм доволна от вашето активно участие в учебната работа. Напомням ви отново вкъщи да прочетете урока в учебника и да изпълните задачите за домашна работа. А домашната ви работа за следващия част по родинознание е да направите проект на тема забележителности в родното селище. Моите изисквания са да съберете илюстративен материал на забележителности или обществени сгради от вашето родно място. И когато донесете своите проекти, ще направим изложба в нашата класна стая на всички ваши проекти. Благодаря ви!